Войниците повели Исус, за да го разпънат на кръста. Извели го от града и го завели на едно място, което се казвало Годината за разпъването била и изписана на един надпис на кръста: Цар на юдеите. Като станало 12 на обяд, паднал мрак по цялата земя до 3 следобед. В 3 часа Исус със силен глас извикал: Елой, Елой, лама савахтани, което означавало: Боже, Боже, защо ме изостави? Някои, които се намирали там, го чули и казали: Чуйте, вика пророка Илия. Тогава един отишъл и свил гъба в оцет, закрепил я на една пръчка и му дал да пие, казвайки: Оставете да видим сега дали ще дойде Илия да го свали от кръста. Исус надал силен вик и издъхнал. Като го гледал римският стотник, който бил срещу него, че с такъв вик издъхнал, казал: Наистина този човек беше Син Божий. Там се намирали и няколко жени, които гледали отдалече. Между тях били Мария Магдалена, Мария, майката на Йоков и на Йосиф и Саломия. Те били дошли заедно с Исус от Галилея в Иерусалим. Започвало да се мръква, понеже следващия ден бил събота, т.е. почивен ден. Искали преди да се свечери да погребат всички разпънати на кръст. Казвали на Пилат и по негова заповед войниците пречупили нозете на другите двама разпънати, за да го ускорят смъртта им. Когато отишли при Исус, видели, че вече бил умрял и оставили непречупени нозете му. Един от войниците обаче пробол с острие на копието си гърдите му и от раната изтекли вода и кръв. Йосиф купил платно, свалил Исус от кръста, завил го в платното и го положил в гроба, издялан от скала. След това дотърколил един голям камък и затворил входа на гроба. Мария Магдалена и Мария, майката на Йосиф, видели къде го полагат. На следващия ден след събота и ранни зори жените отишли при гроба. Били взели със себе си благоухлания, за да намажат тялото на Исус, както бил обичаен. Заварили обаче камъка, отместен от входа на гроба. Входът бил отворен и като влезли, не намерили тялото на Исус. Докато се чудели, пред тях се явили 2 ангела с блестящи криле. И докато те, ужасно изплашени, били навели лицето си към земята, те ги попитали: Защо търсите живия сред мъртвите? Не е тук, възкръсна. Жените изтичали веднага при учениците на Исус и им разказали всичко това. Учениците обаче не им вярвали и им се обичаше. Аромати приготвила Господа да почете. Аромати приготвила Господа да почете. Тя със страх е изпълнена, скрота няма Господа, сълзи плита изумена, где положи
гледа от небето, всичко вижда, всичко чува и с болка на сърцето за греха ни не годува. Но не ни се сърди вечно и за смъртен грях прощава. Щом се поклоним сърдечно, той веднага мир ни дава. Иска само да сме чисти, както чисто е детето. Зли, коварни, егоисти, той не иска под небето. Иска той да топим с обич майките си и бащите и сирачето без корист да го храним до насита. И болният и на немощния старец сам товара да отнемем, днес дървца да се откарат, утре хлебец да му вземем. Болният с тиха почет, със сърдечна топла грижа да го навестим без почест, без отплата да му служим. И с Божието Слово да заспим и да се будим и над Библията много, много, много да се трудим. Той жадува Бог от тебе и от мене, мили друже. Нека помним, че ни гледа, че ни дава здраве. Великденчето стъпни, щъпни за тъй дългам. Великден иде отдалеч, Великден чука напада. Изпекота ли крава и шарята ни ръцата. Ето ги там под месила, лукът, по-толкова изгладно. Ей ги в онази кожничка. Имат пъй се посмиват. По-скоро Божи да мъкнат и кампаниите да бият. Да станем да се променим, да идем всички по черта. Да викнем Христос воскресен. Да запалим свещите, да се джугнем за здраве и за весели години. Браво, браво. Днес е Великден, Христос възкресе на земята, радост донесе, слънцето грее, бият камбани, топла молитва всички събрани, а вкъщи чака софра готова, с бели крава и с покривка нова.